Идвам при вас по покана на вашата ръководителка. Аз съм кандидат за кмет на Благоевград в предстоящите избори. Идвам от бизнеса. Един от вас съм. Занимавам се повече от 30 години. Фамилията ми с международен автомобилен транспорт. Какво бихте направили при въпроса за бездомните кучета и били ли сте в кучкарните? Да видите за какво става въпрос там. Идете, моля. Значи не съм бил в кучкарните, но... Общински, нали? Да, общински, това, което ми се казва, е в окаяно състояние. Да, аз съм била някакво. Въпросът за кучетата може да бъде решен в рамките буквално на няколко месеца. Защо? Какво трябва да направи общината? Още два кучкарника, има достатъчно пространство. Трябва да направи един европейски кучкарник, който не струва чак толкова много пари, и трябва да направи, ние вече работим по тази платформа интернет за международно осиновяване. За да може, ако си го хареса от Америка някой, ние да го обезпаразитиме кучето, да го нахраниме и да го изпратиме в Америка. Но истината, кучетата са проблем в града. Хапат деца, хапат възраст, кучетата, които не са придружавани. Ще дам пример с Бургас. Моята съпруга от Бургас. В Бургас просто не можете да видите по улиците и по парковете куче без каишка и без намордник. Тук постоянно е това. И хората се грижат по кучетата, имат си места. Значи въпросът, това е причината и в общината, извинявайте. Да, общината трябва да се даде условия за това нещо. Съгласен съм. Кучето наистина е най-големият приятел на човека и ние трябва да се отнасяме с него като живо същество. Посещавам често Струнско, виждам човек, който спи всяка вечер на гарата в Струнско. Значи имаме много хора, които ровят и се хранят от боклука. Не, че няма работни места, не знам каква е причината. И ще знаете ли, в течение ли сте по въпроса, колко обществени кухни има в града, социални кухни, които приютяват такива, които не могат да си купат храна. Един топъл обяд, има ли такива? Социалните грижи има в Грамада, но те не дават всеки ден. Така че наистина, но тук и общината, и ние като общество, като православни християни... Имаме бизнес, нали? Имаме спонсори, защо да се направи? Колко струва себестойността на една топла супа, струва стотинки, нали така? Разбира се. И кърчи хляб. Ако трябваше да отида доброволец. Съгласен съм с вас, това ще го отбележа в моята програма. Какво ще направите с администрацията в обществото, защото достатъчно много? И ще си изгоните ли другите, ще се носите ваши хора? Значи... Ами така е, да. Много точен въпрос на госпожата. Казвам следното. Нито едно политическо назначение, нито едно политическо уволнение. Така, обаче, трябва да се направи пълен преглед на структурата на общинската администрация и ние трябва да работиме към професионална общинска администрация. Както вие умеете да правите сладки, да, и там трябва, ако ще конкурс да ги назначавате. Значи с конкурс, обаче конкурсно начало с конкурсен завършек. Защото начало е едно и като се нагласат нещата, завършека е ясен какъв е. Имаме хора достатъчно подготвени. Трябва да привлечем и млади хора, нали? Но също време искам да кажа, тези, които си работят в общината, в никакъв случай не трябва да се притесняват, че ще бъдат гонени. Всеки ще бъде оценяван съобразно неговите качества и възможности. Аз ви благодаря за че ме изслушахте. Радвам се, че сте независим кандидат за политически политики. Независим, значи да ви кажа, миналото съм бил в една партия. Знаете кой беше партията на миналото. От януари месец 90-та година. Не членувам в никаква политическа партия. Не съм се полакомил, имах покани някъде. И сега взех тежкото решение да бъда независим. Защото за да се издигнеш като независим, трябва подписи, трябва много друга организация, нали? Но в същото време подкрепен съм от две леви партии, които ме предпознаха, но това е друго. Това е друго. Но съм независим. Независим като всички един от вас. Бъдете по-често с хората. Разстоянието между вас и нас трябва да бъде на ръка. Разбира се. Не се притеснявайте да се ръката на някакъв. Това ви казах. Това ви казах, че кмета или политика трябва да бъде близо. Не ще имате приеми. Няма да чака на месеци. Как не? Това казах в началото. И не само в общината, във вашия квартал. Кметът трябва един път в месеца да бъде във вашия квартал. Ами да бъде. И да знаете вие. Аз знам кой е кмет.
Извинявайте. Напред ще стана. Кмета трябва да е до хората, защото кмета вие го назначавате. Естествено. Вие го назначавате кмет. Това е. Много ви благодаря. Аз ви благодаря за... Получих смислени отговори, така да надяваме се да ви изберат, да станете кмет и да свършите полезна работа с нашия Глас народен, глас Божий. Всичко е в вашите ръце. Ако сте ми повярвали, гласувайте, ако не, приемам, пак казвам, обаче гласът да бъде честен, да бъде от вас и да не се продаде. Получаваме се достатъчно, няма нужда да се продаваме да се. Благодаря. Извинявайте, че ви отнех от работата.